Здравейте, приятели! Отново се срещаме на форума на DečkoBG. За мен е удоволствие да се видим тук и да разговаряме за теми, които са наистина важни за вас. Благодаря за въпросите, които сте изпратили по днешната тема. Те са изключително ценни, защото ще бъдат част от цялата лекция. Да ви припомня, аз съм Светлана Чевганова, клиничен психолог съм в университетска болница Света Марина, град Варна и по-специално в клиника по педиатрия. И така днешната тема. Темата, която особено интересува голяма част от нашите приятели, се назовава най-чести психологични смущения в детската възраст, стеснителност, тревожност и агресивност. Оказва се, че това е нещо, което вълнува всички семейства и тези характеристики в детското поведение не просто тревожат родителите, но и ги провокират как те да отреагират по най-адекватният и най-балансираният начин към своите деца. Още в началото за мен е важно да ви спомена, че тук става въпрос за смущение в детската възраст, което идва леко да облегчи и да успокои родителското душевно състояние. Няма да говорим за психични разстройства, за психотравми, въобще за сериозни проблеми в психологичното и въобще в психичното развитие на детето ни. Ще говорим за смущения, което тихо ни подсказва, че става въпрос за състояния, които ако ние възрастните имаме начин да чуем, да видим, да отреагираме спокойно и с всичкия си опит и увереност, тези състояния на детето плавно ще преминат. Говорим за тревожност, говорим за стеснителност, говорим за агресивност, някак си отделяме ги, а всъщност в основата си тези всичките характеристики имат някаква основа, някакво единно ядро в детското съзнание. Когато едно дете стане агресивно, най-често неговата душа живее страхът и тревогата. Така че днес ще си позволя да говоря общо за тези характеристики. Разбира се, че ще ви разкажа отделни важни неща за агресията, за стеснителността и за тревогата, но като цяло за мен е много важно да разберете, въпреки че сигурно съм голяма част от вас и го знаят, че тези характеристики не са разделени една от друга. Че когато едно дете, а смея да кажа и когато един възрастен, преживява примерно тревога, то е на крачка от агресията. Когато един човек, едно дете, преживява страх, тревогата и агресията са също част от неговите състояния. Ще си позволя да започна първо с тревогата в детската възраст и с преживяването на тревожността, защото естествено тя е свързана с всички онези основни, казваме, базисни страхове, които преживява всяко едно малко същество. Според големите науки в моята област, както и според дебелите книги, има едни много строги периодизации, според които във всяка една определена възраст на човека, и особено тази вечер говорим за детската възраст, се преживяват отделни етапи и определени проблеми, които са акцент в тази конкретна възраст. Аз ще си позволя да кажа нещо друго тази вечер. Всеки човек и всяко дете е индивидуално само по себе си. Да, верно е, че всяка възраст има своите важни задачи за разрешаване, за да може човек да продължи напред и да се развива. Но така или иначе малко трудно е да кажем, че точно в една определена възраст и само тогава детето преживява страх от изоставяне и точно в една друга определена възраст това преживява, да кажем, страх от смъртта. Нещата се преплитат. Децата са различни, затова аз ще говоря по-скоро общо, защото дълбоко вярвам, а и опита ми го показва, че различните проблеми и различните смущения, за които говорим тази вечер, се срещат в най-различни възрасти, противно на някои доста дебели книги. И така детската тревожност. Когато говорим за тревогата при децата, обикновено говорим за страхове, които се натрупват, а тези страхове си имат някаква основа. Те произхождат от някъде. Едно от най-важните условия, едно от най-важните положения, за които всеки възрастен и всеки родител знае,
Това е страхът от изоставяне, който преживява всяко едно малко същество. Да си споделя с вас, това е страх, който преживяват и възрастните, но тази вечер ще говорим с децата. И така, страхът от изоставяне е нещо, което преживява детето в най-ранна възраст и което го държи дълго и то си живее с това усещане продължително време, много често независимо от грижите и от условията, които родителите му предлагат. Това е много основно усещане, човешко, което е свързано и с физиологичното функциониране на човека, и с неговото емоционално състояние, емоционален комфорт. За малкото бебе да бъде физиологично благодетелствано всячески, всички негови потребности да бъдат изпълнени, е абсолютно първо значение, затова да се чувства спокойно и добре. Най-малкият дискомфорт в това отношение за него вече създава тревога и страхове, усещане за несигурност и безпокойство. Тези състояния продължават и по-нататък. Страхът от изоставяне по-настоящем най-често го свързваме с това, че всяко едно същество, когато започне да усеща свързаността си с друго такова, а това, знаете, започва с самото раждане, естествено, има опасение за това да не бъде пък изоставен. Когато имаме връзка, имаме опасение тази връзка да не се разтрогне. Нормални неща. Тревожността от друга страна при децата може да се появи и от чувството за вина. Това е друго състояние в детска възраст, което много родители дори не си дават основание да се замислят, че може да съществува в техните мълчугани. Чувството за вина се насажда от милите родители, много пъти абсолютно неволно, понякога и волно, но то има изключително тежки последици в детската психика. Усещането на детето за това, че може за нещо да е виновно, че е възможно в нещо да е сбъркало, създава за него усещане за несигурност. Това вече е безпокойство. Понякога в такива ситуации е много полезно родителското поведение да бъде по-скоро като към отношението, както да кажем един шофьор се отнася към повредената си кола. Когато видите едно дете, което не свършва определена задачка, вместо да му вменим чувство на вина, че това не става по начина, по който ние сме очаквали, добрия вариант, ако можем, разбира се, просто да поправим тази грешка. Това е този пример за така наречената повредена кола като термин. Тоест, подхождаме към ситуацията да се справим с проблема без да търсиме причините и вините, кой е виновен и кой колко е трябвало да свърши още, за да бъде изпълнена задачата. Защото при всички останали ситуации, отново повтарям, без да осъзнаваме, говорейки с поведението си, дори с мимиките и с жестовете си, ние възрастните вменяваме чувство за вина в малките си деца. Друга тревожност в детската възраст се дължи на така нареченото отричане на автономията и статуса. Звучи много сложно, някак объркано дори. Всъщност става въпрос за нещо съвсем простичко. Означава това, когато едни родители всячески, разбира се за добро, предпазват детето си от занимания, които всъщност реално са по силите му. Дори го предпазват от задължения, които са по силите му. Това по някакъв начин внушава, въздейства, реагира върху детето с усещането на безпокойство, на страх, на вина. Защо се случва това? Защо се случва това ограничение? На каква база, на каква основа? Основните и важните въпроси, които подсъзнателно по някакъв начин битуват в детето в такъв един момент е аз струвам ли, ценен ли съм, мога ли да го правя? И съответно, ако не мога да го правя, възниква безпокойството и чувството за вина. Така че това е друго много важно отново от родителското поведение, предпазване от усещането за страх. Децата трябва да бъдат стимулирани да вярват и да бъдат често пъти нагърбвани с задачки и занимания, които отговарят абсолютно на тяхната възраст и познания.
Разбира се, всички знаете, че страхове, тревожни състояния децата изпитват и тогава, когато в семейството има конфликти и неразбирателство между родителите. Струва ми се някак си дори безсмислено да говоря за това, защото то е толкова ясно и категорично. Няма дете, което да живее спокойно, в комфорт, стабилност и сигурност, когато чува в съседната стая как родителите му се карат. Естествено, за едно дете родителите са най-важните хора в неговия живот. Те са стълбовете му на Вселената. И когато тези стълбове започнат да се клатят по този, бих казала, дори агресивен в детските очи вид, естествено детето да се чувства тревожно, да изпитва страхове. Тревожност, дължаща се на ограничаване на физическата активност, се получава много често в ситуации при деца, които са активни, които са изключително динамични в своята реализация, в всякакъв план, и в същото време са ограничавани от своите скъпи родители. Ограничавани са до някъде заради пространство, защото, примерно, територията в момента не позволява да се тича и да се бяга. Ограничавани са поради някакви морални или други етични норми и разбирания. Така или иначе, това са условия, които детето не разбира. И за него това ограничаване на тази негова физическа активност създава истинска тревога и безпокойство. Аз мисля, че сега, когато говоря по този начин и ви разказвам, много семейства ще се сетят за примери, когато поради някаква причина, ограничавайки активността на своето дете, са ставали свидетели на това, как детето в един момент започва да става тревожно, започва да изпитва безпокойство. И не винаги родителите успяват да си преведат това безпокойство, да напаснат връзката с предхождащото лично свое поведение. Тоест, това, че самите те до някъде са провокирали това безпокойство. С всички тези примери по някакъв начин се опитвам да ви покажа, че говоряки с усмивка и с лекота за тези детски смущения в израстването, всъщност нещата са много сериозни и те са сериозни от гледна точка на това, че са предизвикателства към възрастния човек. Предизвикателство към това ние възрастните да покажем, че знаем как да се грижим за децата и как да ги поведем да израстват спокойни, уверени и стабилни в този живот. А това е много тежка задача. Но да продължа нататък към темата. Една изключително важна тревога, сядаща страх, безпокойство в детското съзнание, е срещата с явлението смърт. Това се случва по различни начини. Може да се случи в вид на загуба на много близък човек, а може да се случи и по този в момента толкова стандартен, често срещан вариант на гледане на страшни и тъжни било филми, било други форми на презентация, където детето се запознава директно с тази част от живота. Аз мисля, че това е тема, която изисква отделен разговор и отделна лекция, защото смъртта в човешкия живот, познанието за нея, разбирането и как да кажа, влиянието на всички тези мисли и на този човешкия опит за смъртта върху детското поведение, върху детското съзнание е една не просто обширна тема. И това е изключително генерална тема за развитието на всеки един човек. Но както казах, това е отделна тема в лекция. Говоряки за тревожността, нормално, плавно преминаваме и към агресията. Защото, когато едно дете постепенно бива по някакъв начин възпирано, по някакъв начин потискано, по някакъв начин провокирано от ситуация, от среда, от хора, да изпитва дълго във времето страх и безпокойство, една от честите реакции, за добро или за лошо, е агресията. Агресията се проявява в много и различни форми. Всички вие родители много добре знаете различните образни изпълнения на вашите малчугани за това как може и в какъв вид може да видим агресивно поведение. Така или иначе обаче,
обяснението на агресията в своята същност има много лица. Аз бих казала, че всеки случай сам за себе си е изключително важен и той разказва какви са основите на тази агресия. Защото формула, както още съвсем в началото казах на тази лекция, за всички тези неща в психологията на развитието просто няма. Така или иначе обаче, аз искам да ви разкажа съвсем накратко и най-общо неща, свързани с агресията при децата и основни важни моменти, които може би ще ви бъдат важни. Когато агресията или автоагресията бива забелязана в детското поведение, защото вие знаете, че автоагресията е също много често срещано явление, веднага е изключително важно всеки един родител да си помисли за причините, които могат да са довели до това състояние. Изключително важно е това нещо, защото причината всъщност, която се крие за поведението, е тази, която ще ни помогне да разрешим трудността на детето не само с агресията, а изначалния проблем, който то преживява. Обикновено агресията се корени в страхът и в тревогата на едно дете от незадоволена обич от страна на своите родители. Веднага ще има реакция. Знам как може, ние толкова много го обичаме, той е презадоволено, а на него още не му стига и преживява липса на обич. Много често в моята практика, когато разговарям с семейства, ми се е налагало да обяснявам, че измерването на любовта някак си не се случва в килограми, литри и други мерни единици. Любовта като такава, това пък е друга тема за лекция, може би, сама по себе си всеки човек, независимо от възрастта, си определя колко му е необходима и достатъчна. Независимо обаче от възрастта, независимо кой, на колко години е, ако е възможно, всеки от нас предпочита да я преживява и да я приема в огромни, необятни количества. Така че, мили родители, не се притеснявайте, когато чувате в момента, че разказвам как на децата често им липсва обича, заради това реагират с агресия. Това не означава, че не давате достатъчно обича. Това означава, че децата просто искат още. Както и всеки друг, между другото. За да се върна на причините за агресията. Когато срещнете все пак подобна агресия в децата си, е много важно да се спрете за миг и да се замислите какво се случва с вашата мила рожба. Какво преживява тя, за да виждате това поведение. Защото много често едно основно нещо липсва в състоянието, в усещането на детето и това е чувството му за сигурност. А чувството за сигурност е изключително свързано с усещането, с инстинкта за самосъхранение на всеки индивид. Всяко едно същество, независимо от възрастта си, има жизнена, витална необходимост от това да чувства, да знае, че е насигурно. Казано най-обикновено. Когато нещо важно в живота не е както на мен ми харесва, това усещане за сигурност се разклаща. И много често, когато децата преживяват различни емоционални, подобни поведенчески проблеми, за които ние говорим в момента, в основата се корени точно някаква такава несигурност, някакво усещане за нестабилност в общия статус на детето. Защото, както казваме, комфорта и сигурността на самото дете е от първо значение. И то реагира веднага и мигновено, когато това бива нарушено по някакви причини. Много е важно да се знае, че агресията често може да бъде бягство от ситуацията. Колко пъти сте се случвали да ви се налага да накарате любимото малко същество да изпълни нещо, при което реакцията на среща е агресия.
Децата в една голяма част от ситуациите имат усещането, че с отпор и с защитно поведение, каквото в конкретния случай агресията, биха се спасили вероятно от ситуацията на въпросното в момента задаване на задача от ваша страна. Така че имайте като пример, че това е също форма на възможност за агресията. Причината е да се бяга от въпросната ситуация. Друга възможност за проявата на агресията е опита за връщане на контрол в дадена ситуация с използване на сила. Тоест, когато едно дете усети, че губи по някакъв начин ситуацията, губи контрола, а пък до този момент е свикнало да има контрол над ситуацията, то започва да става агресивно. Защото решава, че по този начин ще заслужи и ще върне статуквото. Или казано на друг език, старото положение. Освен заради инстинкта си за самосъхранение, детето може да прояви агресия и заради липсата на социален опит. Това е нещо много важно, което често е пренебрегвано. Какво имаме предвид? Социалният опит е онова, което дава на детето като познание за това, кое е добро, кое е лошо, кое е позволено, кое не е позволено, кое е уместно в тази ситуация, пък кое не е уместно в друга ситуация. Децата, като всяко едно нормално живо същество, в началото на своето израстване имат невероятната потребност да задоволяват своите всякакви инстинкти и нужди. Когато те тръгват по този начин към живота и когато по никакъв друг начин или форма не биват коригирани, възпитавани, възпирани, те израстват, така да се каже, консуматори. Тоест, същества, които действат и вървят напред с една единствена цел и идея да задоволяват, да изконсумират онова, което в момента желаят. Живота обаче не винаги предлага подобни ситуации, понякога има и други условия. И когато едно детенце е свикнало на този модел, ситуациите естествено го провокират, то да отреагира с агресия, за да се защити и да си получи неговия модел. В връзка с агресивното поведение на децата е много важно и ми се струва практично и уместно да ви кажа някои елементарни и основни неща, които може да използвате, за да ви бъде по-удобно и за да ви бъде по-добре, когато се справяте с тези детски реакции. Какви трябва да бъдат действията, които да предприемете като родители, когато срещнете на среща си детската агресия? Едно от нещата е да реагирате бързо. Какво означава това? Не губете време и не отлагайте с реакцията си към детското поведение, което в момента не харесвате. В възпитанието на едно дете е много важно реакцията на възрастния да бъде скорострелна. Тоест, използвайте това, че детето трябва в момента или в много близък момент и време от ситуацията, която сте набелязали, да бъде възпитано и да му бъде отреагирано. Защото след това спомен няма и няма как да има надграждане и възпитание. Така че по принцип, дали става въпрос за агресия или за друга форма на възпитание, е хубаво да действате тук и сега, защото тогава детето разбира за какво става въпрос и най-важното прави връзки. Прави логични връзки между поведението си, между последствията, които идват от това поведение, между това, което трябва да се случи и то е очаквало, и това, което всъщност реално се случва. Така че това е важен момент. Друго важно правило, което е хубаво да познавате, е придържайте се към плана. Това означава следното. Всяко едно семейство има някакви форми, план, техники на отреагиране, норми, начини, които се знае, че винаги се действат и се
проявяват в определени ситуации. Да кажем, в определена ситуация на непослушание винаги се знае, че има определен тип наказание. Важно е за вас, важно е и за детето, да се придържате към този възпитателен план, който заедно вкъщи родителите сте възприели. Защото това показва на малкия ви човек, че тази сигурност в вашата твърдост да отстоявате модела е непоколебима. Това показва на вашето дете, че действително ситуацията и мерките, които родителите са взели, са сериозни. Че действително това, към което родителите се придържат, е достатъчно стабилно и то няма да се промени. Това някак си провокира децата да започнат малко по малко да се подреждат и искат или не искат да започнат да спазват този ваш план на възпитание. Много важно е, разбира се, като психолог да кажа, че също така в подобни ситуации е важно и да говорите. Говорете, говорете, говорете. Само, че не в моментите на агресия, не в пиковите моменти на емоционална буря. Защото, може би, огромната част от вас знаят, когато човек е изключително афектиран, той не чува, не вижда, не реагира и не възприема. Говорете с децата си, когато малко попремине тази буря. Говорете с тях, ако може, половин до един час след ситуацията, когато вече се надяваме, че детето се е поуспокоило, но в същото време има спомен за агресивното си или нетолерантно поведение. Защото е много важно да се говори с малкият човек, който има какво да каже. Въпросът е да знаем как да го попитаме. Затвърждавайте чувството за отговорност е също важна задача. Когато един човек прави пакости, това не е чак толкова страшно, но е много важно да знае, че след тези пакости има някакви последици, които човек трябва да поеме. Чувството за отговорност, което малкият човек започва да носи, се гради от родителите, които му показват, че това съществува като част от живота. И това са важни уроци, които детето научава, за да се подреди и за да възприеме наистина това, което е важно като собствена лична отговорност. За да разбере тежестта на всяка една своя постъпка. Независимо дали тя е добра или лоша. Всяко едно нещо в нашето поведение има последици и е важно детето да научава, че те са последици за него, защото това е неговото поведение. Възнаграждавайте доброто поведение, също важно, за да не се стига до агресия, до тревожност и безпокойство. Винаги сме казвали ние психолозите, радвайте се, обичайте се, възнаграждавайте се тогава, когато имате, разбира се, мотив за това, защото е важно човек да бъде стимулиран. Важно е човек да знае, че бива оценяван, че бива обичан, защото това го кара отново да се чувства изключително сигурен, което отново ме връща на началото на лекцията. Оттам сигурността пък дава усещането за покой, за любов и силно самочувствие и самооценка и липса съответно на тези смущения, за които говорим. Сега ще кажа и нещо, което знам, че ще провокира част от вас, пък за голяма част от други е безкрайно известно. Ограничете телевизията. Няма как. Агресията е изключителна и тя провокира децата именно от екрана. Нали, разбирате, че това е една изключително атрактивна, динамична форма на подражание, на която могат да подражават. Под всякаква форма. Дали ще бъдат филми, дали ще бъдат предавания, дали ще бъдат дори детски филми, които са по-агресивни, по-екстремни. Дали ще бъдат някакви други форми на изява. Мислете и ограничавайте онова, което считате, че действително е извън вашите разбирания за мяра. Защото факт е, и всички ние го оценяваме, и всички ние го знаем, че агресията, която строи от медийното пространство, е в повече. Отговорност на възрастните е да
уразмеряват, да намират точната мярка за това, колко точно да възприема малкото дете от всичко това. Не се притеснявайте да потърсите помощ, е последното нещо, което ще кажем ви хора. Наистина, много по-лесно, много по-спокойно и много по-добре е да направите една консултация с психолог, който ви е достатъчно симпатичен и познат, който ще поговори с вас и ще успокои тревогите ви, ще ви даде напътствия, отколкото да изкарате месец, два, три, пет в мъки и в усилия как да се справите с детската агресия. Мисля, че това е добър съвет. И сега ще използвам времето, за да се обърна към вашите въпроси, защото те сами по себе си също допълват цялата лекция. Винаги съм се радвала на въпросите, защото те дават една картина и дават едно много добро онагледяване на всичко това, което до този момент говорихме. И така въпросите. Анита Николова. Здравейте, детето ни е на 2 години и 10 месеца и от една година е много раздразнителен, тръскащ се и натлив, борещ се за надмощие. Ясно ми е, че е пейот, но няма никаква разумна комуникация. Или се тръшка да стане неговото, или реве от съжаление и страдание за това, че той на нас ни се кара. През двете крайности само рев и емоции. Ако едно нещо го мръднем с 1 мм, край драма рев. Казва ни, махай се, удря ни. Знам за подхода, за убеждаването, за спокойния тон, за задържане на ръката му, за примери му давам, отстояваме си нашето чрез говорене, когато вече се е успокоил, но не работи нищо от това. Помощ. Мила Анита, първо ще ви кажа, че това, което преживявате, не знам доколко ще е успокоение, но е първата най-голяма криза в човешкия живот. Кризата около третата година на човек. Аз бих ви посъветвала, въпреки че така както сте написала въпроса си, личи, че много нещо сте изпробвали, изчели, изнаучили, но бих ви препоръчала наистина или направете консултация с психолог една единствена, или прочетете повече литература за това, което преживява всяко човешко същество около третата си година. Повярвайте ми, това е първият, може да се каже, пубертет в човешкия живот. Той е изключителен. Той е екстремен. Ние не говорим толкова много за тази първа възрастова криза, а тя е много, много важна и много често остра криза. Ние говорим изключително много за пубертета, а не говорим за тази първа възрастова криза, която е почти аналогична на пубертета и има също толкова големи изисквания към възрастните, към родителите. Това, което мога да ви кажа, е, че вашето мило, прекрасно дете преживява тази специфична възрастова криза, такава каквато ние преживяваме периодично през няколко години, но която, примерно, е най-популярна от тях пубертета или по-нататък други подобни кризи на 40-те години и нататък. Бих ви посъветвала, тъй като може да се говори надълго и на широко, да наистина да се консултирате с психолог не заради друго, а за да ви каже много конкретни малки техники, които да използвате в практиката си и в живота си, хем вие да се поуспокоите, защото струва ми се действително сте напрегнати, нормално при това, което разказвате, хем и да знаете как да отреагирате технически наистина към поведението на децето си. Защото наистина има, позволете ми да кажа, хватки, които са уместни за подобен тип ситуации. Повярвайте ми, този период ще отмине. Той е период. Така както родителите чакат и се молят две ръце да отмине пубертета на техните деца, така е труден и този период в повечето, при повечето дечица. Този, който вие преживявате. Той ще отмине. Децата в третата си година имат изключително важни психологични задачи за разрешаване. Това е първият период, в който човекът казва аз и го отстоява. И това е голям прогрес. Това е огромна стъпка. И ние, възрастните, много често дори не си даваме сметка каква огромна сила и задача има да свърши този иначе толкова маничък човек на 3 години.
Така че съветвам ви, посъветвайте се с колеги. Пламена. Здравейте, имам дъщеря на 4 години. Тя е много срамежлива, крие се постоянно зад мен, не приема никакви нови хора. Опитвам се да е социализиран, но не иска. Моля ви за съвет. А веднага уточнение от моя страна. Когато разказват хората за своя проблем, за мен е много важно да знам как точно до този момент са се опитвали да се справят. Защото, нали, разбирате, че аз няма как да измисля нещо абсолютно ново и неизвестно за всички вас. Ние всички разполагаме с някакъв обем от умения, техники, начини за справяне. Когато някой от нас някъде бърка в модела си, можем да си го сравним и да си помогнем. В момента аз не знам по какъв начин сте пробвала да социализирате детенцето си. Може би да допуснем, че сте се опитвала да го включите в групи различни. Но щом казвате, че то се крие постоянно зад вас, това означава, че някъде там сте винаги и вие, нали така? Детето ви е на 4 години. Това трябва ли да означава, че на тези 4 години вие и дъщеря ви сте винаги навсякъде заедно? Защото аз ще попитам дали тя ходи на детска градина. Аз ще попитам как тя преживява срещите си с малки свои приятели, дори роднински деца, където е по-лек и по-балансиран контакта. Защото много е кратък въпроса ви и не мога да разбера, вие винаги ли сте около нея, за да се крие тя зад вас. Защото това е проблем, ако това е така. Много е важно. Знам какво казвам, знам, че с това ще ви провокирам по някакъв начин, но е много важно да помогнете на детенцето си, дори и с това вие да се отделите от него. Това е много сериозна и трудна стъпка за почти всеки родител, но това дава невероятно усещане за самостоятелност в децата, повярвайте ми, и им дава усещане, че те трябва да се справят. Мобилизира ги. Да, наистина, мобилизира ги да се справят. Аз ще ви кажа веднага един пример от болницата, тъй като работи в болница, както казах. Когато едно дете влезе в манипулационната за неприятна манипулация, той изпада в тежки емоционални кризи, ако майката присъства и е до него. Разбира се, става още по-тежко и ужасно, ако майката заедно с детето страда, и евентуално дори и плаче. В момента обаче, когато майката бъде изведена извън манипулационната и детето остане само с медицинската сестра или с екипа, то се мобилизира по някакъв начин и се справя с ситуацията. Преживява я и всичко това минава. С което искам да ви кажа, че докато вие стоите плътно до вашата дъщеричка, тя ще очаква и ще знае да си търси закрилата ви. Трудно е, знае какво говоря. Знам, че искам нещо много трудно от вас в момента, но наистина е важно да пробвате бавничко, постепенно. Разбира се, в началото в леки ситуации, в малки, не в незастрашаващи ситуации, да се отделяте. Побутвайте я самичка да влезе в някаква група. Подканяйте я, срещайте с приятни и забавни нейни малки приятели, в които ситуации вие да не сте наоколо, вие да не сте част от атмосферата и от картинката. За да може тя да засили усещането си за самостоятелност. Кремена. Привет, моят син е на 7 години. От известно време наблюдавам една много силна тревожност у него. Постоянно ме пита, мамо, ти нали няма да ме оставиш, нали винаги ще си с мен. Това се появи след като майката на едно негово приятелче почина. Как да реагирам на това състояние и как да му помогна да го преодолее? Скъпа Кремена, детето ви е достатъчно голямо, за да проведете един сериозен разговор за смъртта. Аз съм убедена, че вълно-неволно по някакъв начин то тази тема вече я познава, но когато тя така се сблъска с реалността, когато детето така живо я срещне в ежедневието си, както се е случило с тази трагедия, която описвате,
е необходимо време, в което да седнете и да си отделите само за вас насаме. Време, в което да поговорите за това, което се случва в такива ситуации. И целта не е на някой да му стане леко, весело и да прояви и изведнъж да го осени дълбоко разбиране и спокойствие, защото няма как смъртта на близък или на познат да предизвика такова състояние. Целта на тези разговори за тежки, за травматични събития е на първо място да покаже на детето, че то е на сигурност. То е в ситуация на сигурност и на закрила, на съхранение. Това е много изключително усещане. То става точно в такъв интимен разговор. С този разговор родителя казва на детето: аз съм тук, аз съм при теб, ние сме заедно, каквото и да става навън и колкото и да е страшно, ние ще сме заедно и ще го преминем, ще минем през него. Това е едното, което ви препоръчвам. Струва ми се, че то е и основното, защото доколкото разбирам, ситуацията се е провокирала точно от събитието, което се е случило с неговото приятелче. Съвет към всички родители въобще. Не бягайте от тежките, от драматичните, от страшните неща, които се случват в нашия живот. Не ги крийте от децата и не лъжете за това, че те се случват. Защото по този начин първо лъжите себе си. Децата имат невероятно усещане за истината и за реалността. И второ, губите връзка с тях. Създавате им усещане за безпокойство от това, че те не могат да намерят партньор, с който да споделят и да намерят разбиране за страховете, които им се пораждат в момента при едно такова събитие. Лиляна, синът ми е много стеснителен. Дали ако го запиша на хор или на пиано, място където ще трябва да излиза на сцена, ще се социализира. Не знам защо е така, аз и баща му сме много социални и общителни. Моля ви да ни посъветвате как да действаме. Уважаема Лиляна, много е хубаво да запишете детето на хор, на пиано, на театър и на каквото решите вие, разбира се. Разбира се, социална дейност, която да провокира таланта и в същото време да го отпусне, то да може да излезе на сцена. Но на всяка цена, попитайте го за желанието му. Обикновено, когато едно дете има тези страхове, има тези трудности, то трудно тръгва и към подобен род занимания, колкото и да са те приятни и атрактивни. Иначе, ако разбира се, възприема идеята, с две ръце прегръщам, разбира се, прекрасно. Аз самата съм завършила подобни кръжоци. Те дават сигурност и отварят изключително много нови таланти и възможности на децата. Но винаги през тяхното желание и през тяхното позволение, защото иначе си е терор. Николета. Здравейте, казвам се Николета и съм на 12 години. Напоследък се чувствам потисната, свита, плача без причина. Намалих си успеха в училище, за мен това е много сриващо. Не мога да намеря причината, бихте ли ми помогнали? Благодаря. Скъпа Николета, първо те поздравявам, че ни пишеш, въпреки че като един, считам се за добър психолог, за тези думи, така спокойно бих могла да кажа, че се крие един родител, но, Николета, удивително е, че за теб намаляването на успеха в училище е сриващо. Знаеш ли, аз бих ти предложила нещо. Намери някой приятел, а по възможности психолог, с който просто да разговаряш. Да говориш. А пък ще бъде хубаво, ако и той говори с теб. Когато човек започне много да говори и да разказва, изведнъж от него започва да се излива толкова много емоции, толкова много преживявания, много често натрупани, скрити някъде там вътре в нас, на които не сме давали воля да излязат. Оздравяващо и полезно е дори и само това да позволим на тези емоции да излязат
чрез думите ни. И много е важно. Намери начин, така както си имала смелостта да напишеш тези думи в Дечко.бг, намери начин и смелост да поговориш с твоите родители или поне с един от тях. Предлагам ти дори и среща с психолог. Повярвай ми, приятно е. И така, уважаеми приятели, надявам се, че ви е било интересно. Нахвърлих най-общи познания за тези въпросни детски смущения. Надявам се, че и отговорите на въпросите са осветлили още повече темата. И искам да ви кажа, че за мен ще бъде истинско удоволствие да имаме нови срещи с други важни за вас самите теми. Приятна вечер!